Σαν τρελό σε θέλω, σ' αγαπώ, 12 και 1. Έχει γίνει γιορτή για μένα. 12 και 1. Να ήμασταν απόψε αγκαλιά και έρχες στη Θεσπάτα. Σου λέγα εγώ χρόνια πολλά, 12 και 1 τόσο αργά. 12 και 1 να κάτω χιλιόν σου την αχλή. Виж сега мишката ми къде като цъкне и тук мишката ми той кръщи вдясно, изчезва всичко тъй. И от тук пак се явява, и от тук пак изчезва. Виждаш ли? И мога да си сменям екрана както си искам. Хоп, гледай сега. Бял, син, тук какъв жълт, че ръката ми трепери. Ето пак червен, зелен, пак зелен, такъв, лилав, синьо. Чакай, правя запис, ще го пратя на Стаменчо записа. Виждаш ли, Стамене? Ето исках да знам дали при хората отива това нещо. Ти вече си тук като натиснеш и ти излизат. Какво ми излезе? Ти какво ми излезе? Махам го. Точно тук е спес музиката. Чакай бе, Мето, правя запис да покажа на Стаменчо и той да ми каже дали го има. Ето. А долу се споделя, ето тук тъй. Ето, тук се споделя. От тук като го споделя с тебе, трябва да ти дойде цветно според мене. Ама Мето е развалил неговия, направил го целия черен и не може да се оправи въобще. А пък тук е за... Чакаме. Ето. Ето, тук се споделя, тук е ютото. А пък колко юто, ето тук като се сподели, отива цветно и за там, където си го споделил, тъй си мисля аз, защото като вляза е в... Чакай бе, остави ме безпокойствие. Да обясня на Стамен и щях да питам нещо и забравях какво беше. Я? Това е. Ето. Додека кена, те му спокроня пола, на-на-на-на. Тук да се спираме там. На-на-на-на.